Ако не можеш да заспиш, преброй до 100. Обзалагам се, че поне веднъж сте броили овце за лека нож. Днес ще се опитаме да сме полезни на хората, които вечер стигат до плюс безкрайност. Тези, за които Морфей идва много трудно, дори на възглавница от Memory Piano. В епизода на Попитай лекаря става ясно, че една трета от живота ни минава в сън, а недоспиването удря по джоба и руши здравето. С топло мляко и мед или с малка ракия предпочита да заспива българинът. Ще разберем от експертите в студиото днес. Много се радвам да ви видя. Това са доктор Дени Андонова, която е психолог, и доктор Нейко Нейков, невролог. Здравейте, много се радвам да ви видя. Здравейте, благодаря за поканата. Случвало ли ви се някога и вие да се сблъсквате с този казус безсъние? Естествено, аз не мисля, че има човек, който да не се е сблъскал с безсъние. Даже по статистика мисля, че вече падна, че ще изпитаме първата си безсънна нощ вече в 20-те си годишни ни. Така че естествено, плюс че аз съм лекар и работя на смени, контингента, който най-често има сънно нарушение, така че естествено, то е невъзможно да нямаш. А с толкова сложни срещи в психологията с хора, които имат проблеми, също би трябвало по някакъв начин да действа на това, което те кара да разпускаш и да релаксираш, т.е. приемаш ли чуждата енергия? Всъщност е много прекрасно, когато човек е намерил своята мисия да бъде в нея и да не приема негативна енергия, която не му е градивна. Точно така. Но аз също съм човек, който е по-тревожен като психика и също понякога съм с малко по-трудно заспиване, но съм го преобърнала като един позитивен психолог през годините за нещо градивно, за време за личностно израстване, за четене, за медитация, за практика. Така че винаги има начин. А в България е приета норма за сън от 8 часа. Това дали е достатъчно? Не и точно, ако трябва. Абсолютно индивидуални са нуждите за сън на всеки един индивид. Трябва да имаме все пак някакви норми, с които да се съвратяваме. Имаме ли все пак сънно нарушение, но за възрастните хора аз бих казал, да, 8 часа, ако сложиме плюс-минус поне час и половина. Ако все пак имаме някакви така сериозни ежедневни проблеми, които ни заливат, което се случва много често, 8 часа... 8 часа е мечта. Е мечта, нали? И бих казала, че 8 часа е добро количество, но какво е качеството? Защото ние може да си легнем, да се въртим цяла нощ, да броим овце или там каквото друго помага при нас и в крайна сметка да се събудим супер изморени, ако изобщо сме заспали, и да се чувстваме след това много зле през целия ден, което нарушава продуктивност, мотивация, въобще цялостното ни светоусещане. Добре, аз предлагам малко или много, колко всъщност е нужно да спим, за да сме здрави, да видим във видеото, което сме подготвили.